Здравейте! Аз съм Анна Енкова, част от екипа на Доти Студио. Заедно с Стела Трифонова сме тук, за да запалим интереса на децата към визуалния свят и да ги потопим в основите на графичния дизайн. Представяме ви нашия онлайн курс по графичен дизайн в Canva, който е специално разработен за деца на възраст между 9 и 12 години. Курсът е с продължителност от 3 седмици, като включва 6 видеоурока и 3 срещи на живо, всеки петък в 18 часа. Всяко занятие стъпка по стъпка води до реален дизайнерски проект в Canva, дори децата да нямат никакъв предишен опит. Всяка седмица детето ви ще получава по 2 видеоурока в понеделник и в сряда, а в петък ще се срещнем, за да дадем обратна връзка, да се вдъхновим един от друг и да обсъдим идеи. Целта на курса ни е децата не само да се научат да боравят с дизайн инструменти, а да развият критическо мислене, творческа увереност и усет към визуалната комуникация. Умения, които ще им бъдат изключително полезни, дори да не решат да продължават да се занимават с графичен дизайн в бъдеще. А най-хубавото, в края на курса детето ви ще получи сертификат и ще бъде готово за следващото ниво – създаване на лога, бранд идентичност и работа с фирма.